Здравейте хора и Семчо, днеска И аз съм тук, си пусна камерата. да, той неговия канал ще снима. Да, хора, чакай сега я да се представя. Или не, ти не представи. Това е Емчо, канала му е Мбадемо и трябва да се абонирате за него, да лайкнете, да пишете какво друго да играем с него и за мен да се абонирате, да лайкнете видеото и неговото видео, да се абонирате за Мбадемо и мене. И хора, може да гледате видеята ни и сега да започваме да не губим време. Това е само така, ако не се е чувал какво ти казва, сега да ви разясним, че сега, и здравейте хора, аз съм Мбадемо. Как се казва? Ето мен е Ник Про и заедно ще играем Brawl Stars. Също така не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да пишете коментари и да оставяте лайкове и на двата канала. И пишете в коментарите дали искате да продължавам поредицата да играя с различни хора на Brawl Stars. Да, лайкнете, абонирайте се за двамата с камбанката, за да продължаваме да качваме видеа. Да. И сега нека да не губим повече време на хората, да започваме. Хайде бе. Дай, смело ги играе, тя е малко след. И брат, то не може да се камерата покажа. Пък ти може да покажеш и на моята камера, пича. Може да покажеш на моята камера. Знам. Какво става, брат? Ям си позуначе. Емчо, Бадемчо. Казвам се Мбадемо, не Емчо Бадемчо. Си тая, нагалени. Що Тая! Сели. А мене ми е не добро. Хора, щейте само си начето шоколадче. Вижте, хора, шоколадче позунак. Добре, чайте ми пречи сега за ръцете и умра. Хора, и аз капам козунак. И аз не е вкусно козунак. Само така, че в момента съм на гости в Никола и ако се чуете, че е различна атмосферата или ако сте забелязали, да знаете защо просто. Това много игра почваме. Го значи, че го ставам тук. И почваме. Почвам се дашвам. Аз няколко малки нинджи пуснах. Сам да убием! Позунак свърши. А пък моя не. Тая лакома сега го взея набързо. Какво стана? Какво правиш, брат? Брат, надупвам си го и продължавам да го набивам вътре. Това е позунакът. Как? Позуначе. Като казвам, Позунак, малък юнак. Не, Анджел, не, брат, как този грозен комар ще убие Бъз, брат? Брат, направо... Айде, още една игра. извиняй! Още. Айде, ясно. Нема игра с Мелджи. Окей. На слаба. Аз съм играл с Брок. Не, аз ще си тъкам в Брок. Пишете в коментарите, кефи ли ви този скин на Брок. Пишете в коментарите. Да.
Има и чак... Кефили. Има Също и... така друго. Добре, да говори си. И чакайте, да си каже нещата, които има да казва, Така? да не го прекъсва. Хора. Също, харесвате ли новия герой? Чайте, че тук е много глупости. Добра. Харесва ли ви новия герой и кефи ли ва? Той е скин на бъс. А хора, вие пишете в коментарите дали ви кефите яйцата, какво ви се е падало. Да. Имате... Пишете, падало ли ви се Legendary яйце И какво ви се е паднало от яйцето. и според вас от какво яйце, Rare Mythic или Epic примерно, ви са се падали най-много мутации. Аз честно си призная от Epic. На мене от Epix, Super Rare и мен най-много мутации ми са падали. Мене от Epic и от Super Rare. Мене от... Даже всички мутации ми са от Epic и от Super Rare. А не, имам и една от Mythic. Харе, говори вече. И шахите, мен са пада от Epic мутации, паднало ми се мутация от Rare и от Super Rare ми се падало мутация. Ако хора, моля, пожелайте ми късмет да отключа мутацията утре в следващия ми шорт, да отключа мутацията на Брок, защото много искам да се дашвам безкрайно. И сега... А хора, само да пишете в коментарите, ако знаете как се използва мутацията на Бъс, на Шелито. Да, аз не знам. На Поко не. Знаеш ли каква е работата на Поко мутация. Да. Това е. Не знам, бра. И аз не знам. И пишете и за по... Аз не знам Сега на можем да я проверим. Какво стана? Между другото, сам да кажа, че и аз май имам мутацията на Поко. Не, нямам. Не, нямаш. На другия акаунт я имам. На батко, верно ли бат? Харе, плей. Това ли беше моята? Не, това не. И нека да почне с новата и... Ще видим какво е мутацията на Поко. Мисля, че Поко само с супер пауър. Да! Знам мутацията на... Поко с супер пауър. Знам Какво? като набие демидж, че са хел... Верно, ми чакай да... Верно! Да, това беше мутацията. Аз провериха му. И това. И сега ще направя. Като баба Яга, бе. Баба Яга, добре! Не, що се дашваше безкрайно. Дай лайк! Баба Яга. Багер такъв, какво правиш? Поне Поко ми е 0 купи, не губя купи. Аз губих 5 цени купи. Сигурно. С кой? Също. Я пускам да цъкам с Брок с... Фляш, аз взема никакъв слаб. Харе, плей. А не, ти си избереш Брок. Бику. Сам. Тя ще ги гази камиона, като си метам капаните. Ще ги гази камиона. Сам да имах мутацията, сам да знам какво прави. А такива викат, че са падат. Да. Как просто така? Гера ще се падне мутация. Брат, буквално им усеща как са бият. Две баби. Сгази ги камион! Сгази ги с самопач.
Кази камион. Изкажи. Не, кази Манджи. Има камион. За крепачите ми е така, като тапират. Е така. Да отдрепват, аз това му викам камион. Аре, брат. Лего това като кунфу нинджа стои. Брат, между другото, така новите скинове на Брок. Да. Я да ги видим всички. Ам не можеш. Да, навърна. Чакай. Имам една идея. Хора, извинете сега за това. Ама, искам пробва едно нещо. Те са епични. Да бе, с всичките скинчета на Брок. Къде му са? Ето. Тука, ето го единия. Хора, ама взима да ги търся, а аз само да губя времето. Хайде хора да продължаваме. Губиш времето на хората. Хайде хора продължаваме. Play, Toparsido, play. Toparsido, play. Добре, мъквай. Това снимаме от 11 минути, това ще е последната игра. Брат, аз от 11. От 11 до 30 минути можеш да снимаш. Да. Аз мога. Гази камиона! Аз горе-долу до 14 минути. Тебе не ми е спи. Ай! Мен. Ще ги изгази камиона, за да ме. Само да ви кажа, снимам два клипове. Заради тези глупости, дето стана. Убиха Едгар! Трябваше да търкам всичко и да стават малки недоразумения. Дори сега трябваше да си 6 години. И така хора, за това сега това е последната игра. Никола, ти можеш да продължаваш ли ако искаш, ама аз сама. Чао от мен хора. Да, чао и от мен, аз не си приключвам видеоклипа. Аз само видеоклипа приключвам, не приключвам да играя на Brawl Stars. Сега трябва да кача видеоклипа за обработка. И хора, чао и от мен. Долу клипа да ви е харесал и чао от мен. И от Темчо Бадемчо.